Здравейте! Днес реших да ви покажа една автентична рецепта за така обичания от всички десерт тирамису. Като с наближаването на празника на влюбените, реших да направя десертчето малко по-интересно, като вместо в тава ще ви покажа как да си го наредите в чашки, така че да изненадате вашата половинка с нещо сладко. Първата стъпка е да разделим белтъците и жълтъците от две яйца, като ако все пак искате да си направите цялата вичка тирамису, имайте предвид, че ще трябва да удвоите всички продукти от тази рецепта. Белтъците за сега ще оставя на страна, а при жълтъците прибавям половината от 30 грама захар и започвам да бия с миксер. След около минута добавям и останалата захар и продължавам да разбивам, докато жълтъците станат бледи на цвят и утроят обема си. Крайната текстура трябва да е гъста и пухкава. Сега в голяма купа си слагам 125 грама маскарпоне и към него добавям сместа с жълтъците, след което мога да ги хомогенизирам с помощта на тел за бъркане, което ще отпусне маскарпонето. Накрая добавям съвсем мъничко ванилов екстракт и щипка сол. Тези продукти няма да се усетят толкова в крайният вкусов профил на тирамисуто, но за сметка на това помагат с това да усетим всички други вкусове много по-интензивно. Щом тази част от крема ни е готова, може да си подготвим и кафето, защото ще трябва да го оставим да изтине малко преди да потопим бишкотите в него, като аз ще ползвам няколко шота еспресо, но може да ползвате и кафе от кафеварка. Не препоръчвам да ползвате инстантно кафе обаче, защото вкусът му е прекалено натрапчив. Докато кафето изстива, е време да разбием и белтъците, като преди да започнете бъдете сигурни, че бъркалките на миксера са добре измити и посушени. Ако са мокри или мазни, рискувате белтъците ви да не могат да се разбият добре. След като започне да придобиват обем, им добавям малко захар на око, след което продължавам да ги бия. Захарта помага с това да получим плътната текстура, която търсим. Общо трябваше да добавя 2 пъти по 1-2 лъжици захар, за да получа белтъци, които като обърна купата да не падат. Все пак бъдете внимателни с този експеримент. За да си довърша крема, добавям 1/3 от белтъците при останалите продукти и разбъркам добре стълта, за да улекотя текстурата, но след това добавям остатъка от белтъците на 2 пъти, като този път разбърквам по-нежно с помощта на силиконова шпатула, за да запазя повече от въздуха в сместа. Така крема ще стане много лек и пухкав, което му придава по-приятна текстура при хапване. Крайната консистенция на крема наподобява бита сметана, затова често хората си мислят, че в този десерт присъства сметана, но всичко е от яйцата. Сега, за да си сглобя десертчетата, си вземам няколко вида чаши и бурканчета и започвам да ги нареждам, като първо слагам от крема на дъното, а след това от потопените в кафе бишкоти. Този вид бисквити са доста пористи и поемат течността много бързо, така че ги потапяйте в кафето за много кратко, иначе ще почне да ви се разпадат в ръцете. Редувам крем и бишкоти, докато напълна съда, а след като приготвя всички съдчета, ги нареждам едно до друго и поръсвам мобилно с какао с помощта на цетка за чай. Почистете малко ръбчетата на чашките и ги приберете в хладилника за минимум от 2 часа. След това може да се насладите на вашите мини тирамисута в чашка с лек автентичен крем и бишкоти напоени с хубаво еспресо. Ако има нещо, което може да ви пренесе в Италия, то този десерт със сигурност се доближава до него. Затова се надявам скоро вие да го опитате. Чао за сега и до скоро!